Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днешната дата винаги ще помним със събитие, което трайно промени живота ни. Калин Иванов, който снима 11 септември отблизо, ще разкаже какво видя. Защо се твърди, че България и Ирландия си приличат, ще разберете от специалното ни интервю с посланика на страната ни в Дъблин, Гергана Караджова. Преди това, вижте какво по-важно се случи до този момент в различните часови пояси на света. Руските власти са проследили движението на опозиционния лидер Алексей Навални и са установили какво е пил преди припадъка си в Сибир. Те търсят и свидетел по случая на посол страната Марина Певчих, британска гражданка, заминала за Германия на 22 август. Тя е сред шесте придружители на Навални при фаталното пътуване. Той включва хотел, ресторант, апартамент и кафене. Консумирал е вино и алкохолен коктейл. Русия иска твърди доказателства, че Навални е отровен и ще поиска нейни следователи да участват в германското следствие. Искането едва ли ще бъде уважено. Берлин твърди, че Навални е отровен с новичок и иска обяснения от Москва. 10 европейски страни ще приемат около 400 малолетни без придружител, след като беженският лагер в Лесбос беше унищожен от пожар. Европейската комисия до дни ще излезе с нови предложения по миграционната политика на Съюза. Присъствието ни на Лесбос ясно доказва нашата решителност да помогнем на гръцките власти да се справят с безпрецедентната драматична ситуация, възникнала на острова. Най-високият ни приоритет трябва да са колективните и незабавни действия. Първо да осигурим подслон на нуждаещите се и да възстановим обществения ред. Хакери от Русия, Китай и Иран атакуват предизборните щабове на президента Доналд Тръмп и неговия съперник Джо Байден, съобщи Microsoft. Замесени са руски хакери, атакували демократите през 2016-та. Сега групата е взела на прицел повече от 200 организации, свързани с двете основни американски партии. Китайски хакери атакуват лица, свързани с кампанията на Джо Байден, докато посегателствата от Иран са насочени срещу кампанията на Доналд Тръмп. Според американското разузнаване, Русия се опитва да очерни Байден, докато Китай и Иран искат Тръмп да изгуби изборите. Сигурна съм, че всеки от моето поколение много точно си спомня как е научил новината за атаката върху кулите близнаци в Ню Йорк на 11 септември. Убедена съм, че и 20 годишните днес, които тогава са били само на една и няма тази травма, живеят свят силно белязан от това събитие. Мерките за сигурност, които свикнахме, предпазливостта при по-големи публични събития в мегаполисите, безпокойството, ако някой ни се стори подозрителен. Не говоря дори за дълбоките бръзди, които се очертаха в международната политика, а за ежедневните човешки измерения, с които тази дата ни принуди да се променим. Аз изпомням, бях дежурна в БНТ, колко се тревожих за мои близки в Ню Йорк, докато се свържем. Един от тях е Калин Иванов, бивш оператор в телевизията ни, който пътуваше всеки ден с метрото сутрин през станцията под Световния търговски център. Оказа се, че е снимал събитията за своята телевизия тогава. Днес една от неговите снимки, тази, която виждате зад мен, е в постоянната експозиция на монумента за жертвите на 11 септември, където в този ден са възпоменателните церемонии. Сега ще си говорим с Калин Иванов. Здравейте, Калин! Кажете, кое беше най-яркото, което никога няма да забравите от този ден, когато отидахте с камерата, с фотоапарата там? Той денят започна по един съвсем нормален начин. Първо беше много хубаво времето, приятно, слънчево, топло време. И аз, както всеки ден, се качих на метрото и докато стигна до града, почти така и не можах да разбера какво се случва. Моя офис се намира буквално от другата страна на Empire State Building и ми направи впечатление, че много хора седят и гледат в посока даунтаун. И когато влязох в телевизията, всъщност всичките ми колеги вече седяхме и гледахме телевизия там. И те ми обясниха, че един самолет се ударил в една от кулите. Точно в този момент се удари втория самолет. Тогава всички излязохме навънка. И всичко стана много бързо от там нататък, понеже разстоянието е значително. Ти виждаш просто един пушек, който се издига в края на улицата. И след това изведнъж хората започнаха да викат и да се паникьосват. Си давахме сметка, че може би двете кули са паднали. Погледнахме след това на екраните. Точно това се беше случило.
И аз реших, че искам да отида и да видят какво се случва. Взех един фотоапарат и тръгнах надолу. На разстоянието е значително, така че ми отне време докато стигна, но по пътя това, което ми направи много силно впечатление, беше реакцията на хората. Всичко беше спряло, всички бяха излезли от колите си, гледаха в една и съща посока. Някои слушаха радио, други плачеха, трети се опитваха да ги успокоят. И мисля, че точно в този момент се случи така, че заснех тази снимка, която в последствие ме помолиха да предоставя на мемориала. Да, ние показваме и в момента твоите снимки от събитието. Много се промени Ню Йорк след 11 септември, но все пак останахте да живеете там. Защо? Ню Йорк няма напускане. Освен това е едно такова нещо, колкото и трагично да е, колкото и мащабно да е, колкото променещо града да е. Това просто факт, който, за съжаление, се случи, но хората, които правят Ню Йорк, това, което Ню Йорк е, са там. Те са там. Никой не си тръгна след това нещо. Ню Йорк не е само сградите, не е само улиците, не е само мостовете. Ню Йорк е предимно хората, които живеят в този град. Всички видове, цветове, раси, вероисповедания, сексуални наклонности. Това прави Ню Йорк просто невероятен. Градът се съживи, отърси се от този удар, но сега много хора показваха снимки от поразения от COVID-19 град. Би ли направил някаква аналогия? Напомня ли с нещо или пък една съвсем различен друг Ню Йорк, който сега е трудно и да видим? Дали има аналогия? Ако се гледа просто само отвънка, ако минеш по улиците, особено през април, през май, през юни, улиците бяха празни, хората си бяха в къщи. Да, визуално може би си прилича на това, което се случи след 11 септември, но разликата е, че ние си бяхме понаучили уроците след 11 септември, както и след няколкото урагана, както и след това, че ни спря тока за известно време. И хората започнаха, те винаги са си помагали. Това, което винаги ме е впечатлявало в нью-йоркчани, ти не ги познаваш, но в един момент, ако нещо се случи, някой ще дойде, ще ти почука на вратата и ще каже, имате ли вода, ток няма, имате ли свещи. Помагат се един на друг. И в ситуацията сега, която беше наистина трагична, ние още не сме излезли от нея, но в началото Нью-Йорк беше най-тежко засегнатия град в света. И нещата ставаха много трагични. Много хора, много повече хора починаха от COVID-19, отколкото от атаките на Световния търговски център. Но губернатора и кмета решиха, че ще ни казват какво те виждат като цифри, като информация, и вече ние ще си решаваме какво да правим. И нью-йоркчани са тъф, дето тук му казват. Нью-Йорк тъф. Да. Здрави хора. Както казахте, хората правят този град. Благодаря много. Вие сте един от тези хора в града и това, че вашата снимка е точно на това място, наистина е значително. Благодаря ви. Благодаря. Успех на предаване. Благодаря. От Съединените щати се пренасяме в Европа и по-точно в Ирландия, страна, в която живее значителна българска общност, а някои твърдят, че дори хората в държавите ни си приличат. Чуйте повече от посланик Гергана Караджова. Госпожо посланник, COVID-кризата по света за пореден път открои Ирландия като една особена страна. Например, бившия министър-председател Лео Варадкър каза, че отива и се връща на работното поле заедно с колегите си медици. Да кажем, той от индийски произход в една предимно католическа страна. Как хората се справяха и как изобщо ще коментираме този факт? Действително, това беше период труден за всички, но Ирландия отново открои специфичното си място. На първо място, поради това, че тя, разбира се, член на Европейския съюз, но извън Шенген, така както е и България. И от друга страна, заради много близките географски и исторически контакти с Обединеното кралство и практически липсата на физическа граница, което е положително във всеки един аспект, но в епидемиологичен аспект понякога може да създаде въпросителни нюанси. Действително, премиера Лео Варадкър
тогава, тъй като вече имаме нов министър-председател, след 16 юни призова медицинските работници от цялата ирландска диаспора зад граница да се включат в борбата с COVID на първа линия и получи отзвук невероятен. С хиляди се отзоваха доброволци, които дойдоха и подпомогнаха медицинските работници на първа линия в борбата с COVID. Да кажем, един от най-шумните дебати беше за това кога да отворят пъбовете, разбираемо в Ирландия. Но това, което трябва да знаят нашите сънародници на прага на есента, по отношение на работата си, на пътуванията си, динамична е ситуацията, но как се развива всъщност в Ирландия? Да, права сте, че отварянето на пъбовете беше висок обществен въпрос. Той продължава да бъде такъв, тъй като public houses все още не са пълноценно отворени. Това е място за социално общуване, много важен социален фактор за всички ирландци. Има ограничено отваряне на някои питейни заведения и място за социална интеракция. Но действително в по-сериозния социален аспект пътуванията за мое щастие и за щастие на българската общност също не бяха изцяло затормозени в рамките на периода на пандемията, тъй като Ирландия не затвори въздушните си граници, остави летището си отворено, включително към Съединените щати, включително и към други дестинации от Европа. В момента все още има изискване за самоизолация при пристигане в Ирландия без оглед на националност като дестинация от пристигане спрямо обективни критерии на брой на заболеваемост. Но Ирландия подготвя към 14 септември вариант на средносрочен план, който предвижда, както и други държави, чрез PCR-тест да могат да отменят съответно влизането без самоизолация от 14 дни. За Ирландия съм чувала определенията смела, дръзка страна, келски тигър. Така ли обаче ще продължи да бъде след Брексит? Очаква се спадане на брутния вътрешен продукт между 2 и 7%. Как се коментира това? Как се готви Ирландия? Да, действително, ирландците са много свободолюбив и активен народ, изключително отворена икономика. Брексит ми подейства по възможно най-силния и осезателен начин, тъй като тяхната търговия е много свързана с Великобритания, над 60% от оборота им, но от друга страна, както споменахте, в Дъблин присъстват едни от най-големите мултинационални компании, което предопределя един ръст на икономиката след, разбира се, краха от икономическата криза 2009-2010. И Ирландия акумулира един икономически ентусиазъм и резерв, който й позволи да посрещне по един спокоен начин както пандемията, така и цялостната всички социално-икономически очаквани, свързани с нея. Кажете ми, какви са българите в Ирландия? Каква е българската общност? Какъв е нейният живот? Българската общност в Ирландия е компактна, но е много активна и динамична. Става въпрос за около между 8 и 10 хиляди души. Някои от тях са установени отдавна, в края на 90-те и началото на 2000-та година. Говорим за инженери, авиоинженери, лекари, медицински специалисти, които са установени. Също така и за по-нова вълна на работници във всички сектори на ирландската икономика. Ирландия оценява много високо техния принос към икономиката, включително и на сезонните работници. Ако трябва да кажете едно нещо, което виждате голям потенциал за сътрудничество, кое е?
Мисля, че в образователната област и интеграция на младите хора, обмен на студенти, това е което ми се иска да работим по-активно за сътрудничество и за увеличаване на потенциала, защото има аспекти на висшето образование най-вече, тъй като другите културни и традиционни различия са по-големи, но висшето образование в обмена мисля, че има обещаващ потенциал. Благодаря ви, посланик Караджова, желая ви успех. Благодаря и аз. Сблъсъците между силите за сигурност в Беларус и протестиращите срещу президента Лукашенко вдъхновиха произведение на изкуството. Особено популярна в Твитър днес е картината със заглавие «Беларуската Венера» с автор Яна Чернаева. Тя беше публикувана от известния журналист и опозиционер Франк Вячорка, който работи в беларуската редакция на Радио Свободна Европа и Радио Свобода. Публикацията му събра стотици споделяния и хиляди харесвания, включително и в България. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни в понеделник в 16:40. Повторенията ни са 30 минути след полунощ. Можете да ни намерите и във Facebook и на страницата на БНТ. Приятна събота и неделя. Останете с България 60 минути. Довиждане!